В България е разрешено да се отглежда индустриален коноп, но е забранена обработката му. Заради това преработвателите са принудени да изкарват суровината в Румъния, Македония и във Франция. Идва ли краят на този абсурд в нашата страна? Отговорът ни дава Албена Симеонова, която е член на Комисията по земеделие в парламента. Тя пояснява, че законопроектът, който слага край на това недоразумение, вече е преминал първо четене в ресорната комисия. Ние май сме последната страна в Европа, която не позволява преработката на индустриалния коноп. Не напразно натъртвам на това, че става въпрос за индустриален коноп, в който тетрахидроканабинола е под 1%. Ние сме искали това да е 0,3%. Колегите от Продължаваме промяната внесоха за 1%, защото се оказа, че цяла Западна Европа разрешава концентрацията на това активно вещество, което не е психотропно, да бъде до 1%. Всъщност, какво представлява закона? Той ще разреши българските производители да отглеждат конопа в полетата си и след това да го преработят. В въжета, в чували, в текстил, в хартия, в конопени плоскости. Така както е при нашите посестрими от останалите страни от Европа. Това е един бизнес, от който е лишен в момента българските бизнесмени и хората, които отглеждат конопа. Това ще намали изсичането на дърветата. Страни като Австрия, като Белгия, повече от 50% от хартията се произвежда от коноп. Това не е някаква нова култура за България. Това е традиционна култура. Аз в качеството си на заместник министър имах възможност да се сблъскам с темата от кухнята. И това ми даде и възможност да видя слабостите. Това, което ние направихме, е, че отстранихме слабостите. Аз си позволих да говоря неофициално и с ГДБОП, с дирекция наркотици, за да чуя и неангажиращо мнение да не направим и там някоя грешка, защото една грешка в този законопроект може да направи работата на ГДБОП и на службите, които се борят с наркотиците, непреодолимо тежка. Така че ние бяхме длъжни да получим страничната гледна точка от хората, които са всеки ден на терен. И в този контекст сме обнадеждени, че сме направили добър документ. И вярвам, искам да вярвам, че той ще бъде един от законите, с които 48-то Народно събрание ще може да се похвали и най-накрая тази сага да бъде сътворена.